Приключи срещата между Родопа и Спартак Пловдив, която беше междуобластния кръг на Купа България. За съжаление отпадна Родопа от надпреварата. Търсим за коментар с старши треньора на тема Керакис Георгиев, за да ни каже неговата гледна точка за срещата. Аз ако ви казвам, че съм доволен, ще ме гледате на криво, сигурно ще ме съдите, но съм изключително доволен от старането на всеки един мой футболист. Играха много силно, опитаха се, бяха напълно равностоен отбор на противника. Това е отбор, който е на първо място, претендент за първо място, за влизане в Б група. Има футболисти с опит в Б група, в професионалния футбол. Има 23 равностойни футболисти. Ние се противопоставихме изцяло. Първото по време ние имаме две положения с Иван Караиванов. Първото, когато Теодор Стефанов му я даде около дуспата, той не може да стигне топката да я вкара. Второто, малко по-късно, отне топката в наказателното поле и се опит да я бие, но имаше рикошет. Противника, мисля, че единствения му удар е 86-та минута, когато ни вкараха гола. Нелепа ситуация, трябваше да влезем в тази ситуация по-агресивно, да свалиме човека, даже има игра с ръка преди това, трябваше да има фаул за нас. Вече съм свикнал с тези работи, мисля, че по-скоро вие трябва да скачате, защото аз вече почвам да се примирявам с това, че идват съдиите тук и тънки ситуации, даже и такива очевадни ги дават за противника. Ако на вас ви харесва, на мен не ми харесва, но вие сте журналисти, вие живеете тук и мисля, че е добре да предприемете и вие мерки. Искаше ми се да видя много по-голяма подкрепа от публиката, да вдигне отбора в тази битка. Надявам се в следващите мачове да го преживеем. Предстои тежко гостуване в събота. Не, предстои веднага да отидем на възстановяване, да възстановим момчета, защото днес избягаха около 10-11 км. Имаше много голямо старание. Четвъртък, петък изцяло да се обърнем на възстановяването. Аз гледам противника, между другото, знаем ли те какво са играли сега? Играха с Видин. Нямаме представа, няма проблем. Ще ги следим, ще пътуваме, ще отидем да играем нашия футбол, нашата философия, нашите възможности, да играем за победа. Нищо друго съм победа. Ако можем, ако не можем, ще се борим. Благодаря и успех. Благодаря.